В забързаното време, в което живеем, все повече хора разчитат на доставки и обслужване по домовете или работното място. Увеличават се фирмите, които предлагат доставка на своите продукти до адрес, сервизни услуги на място или търговски посещения. Търсенето е различно всеки ден, броят на адресите за посещение също. Един от проблемите, които възникват, е свързан с организацията на транспорта и по-конкретно в какъв ред да бъдат извършени всички доставки или услуги за деня, така че маршрутът да бъде оптимален и посещенията точно планирани. Ако не е извършена планировка на транспорта, доставчикът не знае откъде да започне и с каква последователност да обходи всички адреси. Пратките се товарят на случаен принцип и при доставката се губи време в търсенето им. Навъртат се излишни километри, което води и до натрупване на по-голям разход на гориво. Губи се време. Не можете да уведомите клиента кога да ви очаква. В резултат на всичко натрупвате повече разходи. За решение на тези проблеми, DataMap Европа разработи услугата за планиране на доставки D-Plan. При оптимизация на маршрута с D-Plan, вие получавате готово решение, с което ще имате подредени точки по ред на обхождане и ще знаете колко километри имате за изминаване. Доставчикът ще е наясно как да подреди пратките. Маршрутът ще бъде с възможно най-малко километри, от което ще спестите време и разходи. Предварително ще сте наясно колко време ще отнеме всичко и за колко време ще стигнете от точка до точка, така ще можете да уведомите клиента си кога ще бъдете на адреса му. D-Plan е уеб-базирана услуга, която може да оптимизира дейността на много автомобили едновременно, като съобрази различни параметри, сред които тегло и обем на пратките, капацитет на автомобила, желан час за доставка. За да я ползвате, се нуждаете само от компютър, интернет връзка и регистрация на dplan.bg. За да генерира D-Plan оптимален маршрут за вашите доставки или услуги, трябва да заредите в програмата таблица с географските координати на точките за посещение. D-Plan ще подреди точките, визуализирани върху карта, а също и в таблица с описание на разстоянията и времето за пътуване между отделните точки. Таблицата с подредбата, времето за пътуване и километража можете да съхраните и отпечатате. Програмата изготвя маршрути за територията на цялата страна. Оптимизирайте с DataMap план, спестете време, пари и ресурси. За повече информация за услугата за маршрутизация и планиране на доставки D-Plan, посетете сайта d-plan.bg. Ако желаете да разширите обхвата на услугата, пишете ни на имейл d-plan@datamap.bg.